Казвам се Цветелина Димова и съм пациент на клиниката за един дълъг период от, може би, повече от половин година. Аз от ранна детска възраст имам проблем с зъбите. От дълго време търсех място, специалист към който да се обърна. Мои близки всъщност ми споделиха, че са били пациенти на денталния център и са останали доволни. И така запазих първия си час. Професионализъм, спокойствие, доверие. Винаги, когато съм влизала, реално за мен е било спокойно, приятно. Независимо, че предвид спецификата на работата ви, има случаи, в които се налага да изчакам или пък аз да закъснея. Никога не е имало напрежение, така че за мен това е било голямо предимство. Много съм доволна. По стечение на обстоятелствата и съвсем случайно часът ми беше записан при доктор Танев. И след първата ни среща и консултация продължих лечението си при него. Да, бих посетила и бих препоръчала.